Добре. На регионално ниво. Включваме в нашия разговор и евродепутата Андрей Ковачев, заместник-председател на Комисията по външна политика на Европейския парламент. Здравейте, господин Ковачев. Добър ден, здравейте. Тези сепаратистки тенденции, които наблюдаваме в испанската провинция Каталуния, в Шотландия, с подписването на споразумение за референдум през 2014 година, сега в Фландрия с последните местни избори, как се коментират от европейските политици? Това според мен е свързано с психологическата последица от кризата, защото според мен това, което имаме в Европа, е промяна в мисленето на някой от нашите граждани, че солидарността не може да бъде безусловна, разбира се, че тя трябва да бъде свързана с отговорността на това, което получаваш като солидарна помощ в Европа, дали е на ниво национална държава или на ниво Европа, няма значение, както видяхме. И разбира се, надигането на популизъм и национализъм от някои политически лидери. Аз съм все още оптимист, че няма да стигне до такова разделяне на държавите, за които стана въпрос, и за Белгия, и за Испания, и за Великобритания. Но ще имаме такива процеси и Европейския съюз все още няма някакъв отговор, или европейските лидери нямат отговор на тези процеси. Няма, изказвам, даже Европейската комисия специално в свое изказване каза, че не може да коментира това развитие, и само ако бъде попитана официално от националната, от съответната страна членка, за това какви биха били последиците, ако примерно Каталуния реши такава стъпка да предприеме. Между другото, не е ясно каква стъпка точно. Дали наистина става въпрос за отделяне в друга държава или за някаква друга форма на интеграция като конфедерация. Това в Белгия беше дискутирано от фламандските националисти за предлагане на конфедерална структура на Белгия. Каквото и да представлява, разбира се, тази конфедерална структура, дали е от типа на Швейцария, дали е на това, което беше след Дейтон направено в Босна и Херцеговина, без въобще да правя паралел, разбира се, с тази държава. Но все още са много големи въпросителните пред това, наистина, към какво се стремат хората или политическите лидери, които желаят или събират гласове чрез така популизма и желанието за сепаратизъм. Много е притеснително, аз, разбира се, като убеден европейски федералист, и смяташ, че ние нямаме друга алтернатива на нашия континент, освен да се държиме заедно, за да бъдем и конкурентоспособни, и по-сигурни, и от всяка гледна точка да можем да отговорим на предизвикателствата на глобализиращия се свят. Е притеснителната тази стъпка или тези тенденции в Европа. Надявам се, че това с виждането на светлина в тунела, с излизането от икономическата и финансовата криза и ясната програма, която европейските лидери биха предоставили на своите граждани, ще бъде този психологически негативен ефект преодолян. Но не е ли една от причините за този ефект и това, че хората може би не виждат светлина в тунела, обикновените граждани на тези региони, и за това се поддават на тази вълна? Да, така е. Кризата е свързана точно с много с психология. Когато идват все лоши новини, недобри сигнали, медиите или банковия сектор, или финансовите пазари, или европейските лидери не показват, че имат ясен план или че има какво да се свърши в много краткосрочен план, който да може да изведе страната или региона от съответната криза, да има повече работни места, сигурност за пенсионерите, за пенсиите, за младите хора, знаем проблема с младежката безработица. Това води до тези центробежни сили и до търсене на алтернативи. Алтернатива е сепаратизма, алтернативна е също така и известен национализъм или известно антиевропейско говорене за това, че Европа е освен бюрокрация и харчене на пари за по-бедни региони, нищо друго, и няма толкова много ползи от сегашната Европа. Докъде може да доведе, примерно, един референдум в Шотландия? Ако Шотландия гласува
за независимост от Великобритания. Какво се случва тогава с Шотландия в Европейския съюз? Остава ли тя или не? Много ясен беше отговора на Европейската комисия. Всяка новосъздадена държава на територията на съществуващи страни членки трябва, ако иска да бъде част от Европейския съюз, наново да кандидатства за това членство и да мине по целият етап на процеса за присъединяване към Европейския съюз. Разбира се, че това е суверенно право на гражданите. Ако конституциите на тези страни позволяват такава стъпка, то това може да бъде явно и така направено, защото в края на краищата наистина суверена е народа и ако народа иска да на съответния регион или държава не иска това да се случи, то може потенциално да се случи. Аз се надявам, пак казвам, да не се стигне до такова разделение в Европа. Това би било, разбира се, и лош знак за самия европейски проект. Какво европейския проект? Бащите основатели говорят за Европейска федерация, за Европейски Съединени щати, а ние започва друг процес. Да отиваме фактически да се връщаме назад или да се разделяме, както е било по хидрогетите и столетите назад. Между другото, виждаме кадри в момента от срещата на британския премиер Дейвид Камерън и първия министър на Шотландия в понеделник, когато те се разбраха и подписаха споразумение за провеждане на референдум в Шотландия през 2014 година. С две думи, вашата прогноза каква е? Аз съм умерен оптимист, че ще бъде намерен така наречения модус вивенди и няма да се стигне до създаването на нови, независими, абсолютно независими държави на територията на страните членки на Европейския съюз и ще се намери нова форма на сътрудничество между тези региони, които искат да се отделят. И централните власти в отделните страни. До самото отделяне, точно така. И последен въпрос. Дали пък тези региони, за които говорим, не искат просто в чисто икономически план да си покачат цената, да получат повече от централните власти или от Европейския съюз? Разбира се, и това го има. Разбира се, че винаги е било това, което на времето се е решавало на бойното поле чрез битки, сега се решава с такива средства, с и преговори, и поставяне на ултиматуми и условия някой път, за да се постигне съответно по-добър резултат за съответния регион. Но трябва пак да се върнем на европейските ценности. Солидарност да върви заедно с отговорност. Разбира се, че ако искаме да има Европа като европейски проекти, като наднационална европейска институция, европейски институции и структури, трябва да се съгласим, че солидарността е основна наша ценност, но също така и че отговорността, това, което получаваш като помощ, трябва отговорно и по най-ефективния начин да го използваш. Да бъде изхарчено. За да можеш и ти, като регион, който получаваш, примерно това е валидно и за България, който имаш да наваксваш, който имаш да работиш за по-висок жизнен стандарт, за по-добра инфраструктура и всичко свързано с това, ефективно и по най-добрия начин да инвестираш тази солидарна помощ и да не оставиш никакво съмнение, че използваш за други цели или, общо казано, си я злоупотребил с нея, което води точно до тези антиевропейски и националистически популистски движения в отделните страни. Много ви благодаря за това включване, господин Ковачев.